Здравейте, банда! Включваме се на живо от Филипините, средата на морето. Движиме се към красивия остров Лейта, където ще гуркаме с различни акули. До момента видяхме Treasure Shark, сега се насочва място, където ще има китови акули. Много съм развълнуван, защото правя гуркания тук с новия ви неопрен от Fort Element. И има много неща, които мога да ви кажа за него, обаче основното, което е за костюма е как го усещате. И усещането с този костюм е страхотно, защото приляга по тялото и е наистина като втора кожа. Водата е с температура от порядъка на 26-7 градуса, което са идеални температури за 3 мм костюм. И това, което може да видите е колко лесно и бързо се облича костюма. Много е еластичен и това е най-важното, когато сте на лодка. Всъщност, удобството бързо да си сложите костюма, без много да се заигравате с ципове и маншети и такива неща е основното нещо. И да, сигурно като се прави демонстрация не е най-успешният опит, но генерално бързо стават нещата. Парчетата на костюма са големи, еластични, шеловете са подлепени, не остават белези, като махнете костюма. Няма никъде ципове, освен този на гърба, който е доста добре поплатен. Дизайнът е много изчистен, има едно малко лого отпред и отзад на гърба. И наистина стои като втора кожа, доста суперменски е. Придава малко фетишизъм. Почвата се чувствате като Батман, супергерой. Лепката също не прецаква костюма. Цак. И за много време сте готови. Окей, ако ви харесва новия костюм на Fort Element, може да си го купите от магазина на Орел и Черни връх. Сигурно не сте включили. И се обадете, и се включете, и следвайте канала. И така. А как си пикае в него?